Здравейте, българи! Днеска, 17 септември, празника на град София. Един празник, който символизира както просперитета на град София, така и просперитета и благоденствието на цяла България. Днеска с група от наши приятели, от организации граждански, решихме да направим тази акция. Точно тук има това място. Символа на град София. Символа на град София поставен на най-култовото място. Тук, точно на триъгълника на властта. Преди много години група от хора решиха, че точно това нещо, което лично аз не мога да определя на какво представлява, решиха, че това ще го представлява символа на град София. Символа на град София трябва да бъде нещо свързано с историята на София. Затова тук на това място ние решихме да направим тази акция и да заявим категорично, че този символ е символ на смъртта, този символ е символ на разрухата, този символ е сатанистки символ. Затова ние символично се събрахме тук днеска, за да го погребеме и да дадем началото на неговото премахване, тъй като в държавата от известно време започна една акция по премахване на паметници. Искаме да зададем въпроса, какво символизира този паметник? Символ на какво е? За какво е поставен на това място? Защо стои на това място? Ние от група граждански организации заявяваме, че полагаме началото на премахване на този паметник. Този паметник трябва да влезе в историята, но на друго място, не на това място. Тук трябва да има символ,
на българщината. Тук трябва да има символ на българската история. Заявяваме категорично, че започва обратното броене на този символ. Символ на сатанистите, символ на смъртта. Още нещо искам да кажа. От понеделник и от вторник започват национални акции, свързани с протести на зърнопроизводителите. Ние ги подкрепяме. Призоваваме цяла България. Призоваваме всички, които са съпричастни с съдбата на България. Нека да подкрепят нашите братя и сестри, хората, които ни дават хляба. Нека да се включиме в тази акция. Имаме претенции. Тук в тази сграда срещу нас, наречена Министерски съвет, има един човек, който мене лично ме е гнус да му назова името и който публично заяви, че зърнопроизводителите са терористи. Нееднократно лично аз пред парламента съм заявявал, че терористите са в тези сгради. Сега ще ви кажа и тук пред Министерски съвет. Господа от Министерски съвет, господин министър-председателю, вие сте терористи. Искаме ви оставката и докато не я получим, вие няма да получите мира. Това искам да ви кажа. Да живее България! Искам да кажа какви символи скрити има. Всеки да погледне дясната ръка и да види траурния венец, който е сложен. Лявата ръка държи пари, които са за погребение. И вижте златната маска, която няма никакво изображение. Какво цели тази златна маска? Значи имаме една кокомявка, имаме си смъртта, който е венец, пари, които се заоткаря, когато се отива в задгробния живот, и който се загледа, има фаус или мъжки полов орган, който стои отдолу под тази роба. Това са скритите си. И подаваме смело край на скритите символи. Така че, скъпи брати и сестри, това са символите, които са скрити. Да живее България! Живее България! И се чува? Това говори с сила. Сега, по-добре с микрофона оттатък, за да е по-близко разстоянието до майката на микрофона, защото подозирам, че е на ръба на... Братя българи, днес се намираме пред този паметник на смъртта, символ на страшната смърт на България. Това е блудницата черна, която е с гърди, която се предлага проститутка и получава пари от кабаретата. Ние идваме да разрушим този символ на смъртта, защото колегата обясни какви са всичките тези атрибути. Ние идваме с това да покажем, че ще разрушим този паметник на смъртта и ще разрушим и този престъпен свят. Министерския съвет ще бъде разтурен. Парламента ще бъде разтурен. Ние идваме от днес, започва разтуренето на този престъпен свят, защото те са убийци на България. Ето, готвят ни да ни унищожат с оръжията и с войната в Украйна и с отровното жито. 100 параграфи, 100 символи са доказателство, че те са убийци, защото идваме да разтурим Министерския съвет и парламента. И от днес и цялата седмица до 22-ри, деня на независимостта на България, ние ще разрушим тези символи на унищожението. Министерския съвет, парламента, разбира се, и затова ви приканваме цяла България да бъде седмица на унищожението на престъпния свят. Подкрепаме зърнопроизводителите и си каним целия български народ в кръгълника на смъртта. Братя българи, трябва да освободим България. Чака ви свободата. Площада ви чака. Ние идваме тук, повтаряме да разрушим не само този паметник, а цялата престъпна власт. И
да създадем една социална република, за която са борили великите българи Ботев, Левски, Бенковски. Цяла България трябва да бъде в центъра на смъртта, в тръгълника на властта. Да живее свободна България! Живее България! Живее България! Да живее България! Целият български народ на площада в тръгълника на смъртта. Победно чака смелите българи. Държим изпит към майка България, към децата си, внуците си. Победата ни чака. Да живее свободна България. Живее България! Добре. От целия български народ. Последно с Богом, символ на смъртта. Да живее България. Победата ни чака. От неопечалените. От разрушителите на стария престъпен свят, на този символ на смъртта. И на сатанизма. Тук е сатаната. Ние идваме да разрушим този символ на смъртта. Повтарям, ние идваме. Започва революцията, освобождението на България. Този ден е паметен. Траурна музика. Само музика, пусти траурна музика.